И госта хора, аз съм Слави и добре дошли в днешното видео. Днешното видео, драги дами и господа, ще изразя моето мнение по тази чекика. Това са Bluetooth слушалки за 500-тинки. Да, буквално съм между за 500-тинки, Bluetooth слушалки, които слушалки са много шано, но преди да преминем към слушалките, естествено, мой дълг е да ви агитирам да харесате подкрайкове, хареса, да се абонирате, като дарите и към банката, да оставите едно коментарче, какво друго ще видите, да посетите в Instagram и те така. А сега, към същата част на клипа. Та да, както ви казах, ще си говорим за тези слушалчици, които са ми любезно предоставени срещу моите 400-тинки от AliExpress. Да, купих слушалки от AliExpress за 400-тинки. Които, сега, почваме с лошите неща. Много бързо им пара батерията. И мамицата е мръсна. Оказва се, че... Я стои го разбрах малко късничко, ама както и да е. Оказва се, че е тук, това нещо е копче. Мисля, тук като го кликаш няколко пъти, то е копче. Обаче, много тъпо копче, защото като го цъкна един път, ми спря клипа, като го въртя там нещо, като се случи, звъня на хора, брат. Един път бях звънал на човек, който даже не помнях, че му имам номера, брат. Не знам как успя да избере и какво се случи. Но да. Някакво пълно мисля, че се бъгнаха едната свети, другата ни свети. Бе, като съм много шанс слушалки и, нали, някакво, брат, е било майката. Какво се случва? Общо взето и тъй. Да, много забавно иначе. Много забавно иначе, като за 400-тинки. Между другото, струват ли си? Сега е такъв един въпрос, който ма наляга. Сега се замислям. 400-тинки реално за тази простия. Ста, струва си, въпреки че е някакво много шано булшит, брат. Но да, вършат работа, между другото. Да, това е хубавото. Вършат работа. Шалките вършат работа. Слушам си някакви неща на тях, като съм легнал, например, телефон ми се зарежда, нали съм си писал музика, нещо. Или ако ми трябва да нещо друго, пак върши някаква работа. Да, какво беше първото ми впечатление, между другото, за шоките, като дойдоха, бях малко объркан, защото като дойдоха, като го разпаковах, едната светиш, другата не светиш. Къпто и сега, брат, 100% няма да бачка. В смисъл, бях на 500% сигурен, брат, че той нещо просто няма да работи. But... Работят. Между другото, работят. Те, че, да. Ако иска, че слушалки за 400-тинки. AliExpress е място, брат, я знам. Да. Какво ме наведе на мисълта, той скъпи слушалки за 400-тинки? Сега, може много от вас искат да знаят. Просто как бежични слушалки. И една колежка ми вика, нали, че си купила от AliExpress. Към Nice, нали, яко. За какви пари? И тя ми вика за 2 лева. Към ко? Как ти за 2 лева, бе, човек? Викам, бачкат ли? Тя ми вика, че бачкат. Викам, дали, бе? Давай, теглим AliExpress-а. Правим с профил, влизам. Bluetooth слушалки пиша. И ми зад. Виждат някакви 10, 15, 20 лева. Викам, а, найс. Викам, да не се разгледам за някакви неща. Там да скролвам си. И ми за... Ето, мизерабъл. За 200-тинки и лев и нещо май беше доставката. И викам, дали бе, вършат ли работа? Чета някакви ревюта, гледам, търся и кога да видя, хората са доволни. Не знам дали са някакви купени писанията, но бяха доволни. Тъй че, nice. That was nice. Да, като цяло хората бяха много доволни от тия слушалки за 400-тинки. Не знам дали винаги са били 400-тинки, брат. Аз като си ги купих, бяха 400-тинки. 200-тинки, извинявам се. 200-тинки. Да. Каца... Кой ви каза шалки за 200-тинки? Кой искаш, брат? И да, купих си го. Нали всички очакваме, че ще... Значи аз ги поръчах началото на февруари. И те дойдоха някъде към средата, края. Там около 20 февруари мисля, че дойдоха. И сега ще кажеш, че ти цял месец се чудиш да направиш. Исках да ги пробвам, между другото. Много давно мислях да направя такова видео, но исках малко да ги попробвам, да видя дали ще се преебат на първата седмица и дали ще трябва да ги псувам. Не се преебаха на първата седмица, тъй че... Който ги прави от тези шалки... Ева арката. Браво на тебе. Много добре си го измислил. Да. Като цяло...
Трябва ли да си купя човек за 4 стинки? Що не, брат? В смисъл... Къде си къде си купете, къде си къде си купува. Но, да. И между другото, не знам колко от вас са ползвали Алиекспрес, но Алиекспрес, обаче... Той е по-найс приложение, ефтино, идват някакви неща от Китай. Да, бавят се, но... Бържат радна, между другото. Сега съм поръчал още нещо, което е за видео. Да им гаша дойде и гаша има видео, така че... Абонирайте се, за да видите кога ще има видео. Нали, с нещо от AliExpress и те така, да. Кацало, издрих си мнението върху шакти за 10 стотинки. Но макефят, между другото макефи, че са някакви черно и червено, това не го споменах, но... Да, черно и червено, найс. Нали, вършат доста, така, кефят ма, вършат ми работа, те че е точно. Зареждат се обаче с старите зарядни, които ма дразни. Да, може да видите, нали, че е тук е с такова от старите, тя е така, е така ли беше това, бюти влогърките? Така ли правиха, да. С старите зарядни е добре, че имам. Или. Да, кацало, това е моето мнение върху слушалки за 2 стотинки, драги дами и господа. Ако искате си купуете, ако искате им пишете, пратете с... за 5 лея. Нищо са строили 2 стотинки аз. Ще им направя наценка, брат, я знам, като ги искат, че ви дам. Дори не се ебавам някой, някой ако искам му гивове и на брат, просто му ми пише в инстаграм, че го и пратя. Взето ли бъбърка. И дай да, слушалки за 2 стинки, брат, ако искаш. Да, само е зависи мнението върху тия слушалки, готини са, вършат ми работа, мога ви ги дам. Казах по-рано, ако клипа ви е харесал, не забравяйте да го харесате, да се абонирате, когато дарите и към банката за нотификациите. И те така да ви завидео, да качвам всеки път, брат, защото всеки вторник, четвъртък и събота от 15.00 има видео. Някой път от 15.30, ама... Ця. Няма, за един половин час ли са съни, бе, хора? Ай, стига, бе. Те не, да. Както и да е. Да. Харесайте клипа, абонирайте се, камбанката, коментар, инстаграм. И те така. Както винаги, аз бях Слави, то бяха моите слушалки за 4 стотинки, за 2 стотинки, защо го казвам, че са 4, мама е пъл. Да, това бяха моите слушалки за 2 стотинки, както винаги, аз бях Слави, това бяха моите слушалки за 2 стотинки, следващия път и чао-чао!